И здравейте, аз съм Вики и днес ще играем на CSGO. Честита нова Коледа за 2018. CSGO. Да, пожелая честита Коледа. Преди малко се смъкнах CSGO, този клип. И снимам днес 2018 на 12:25, но обаче ще бъде качен. Може би, не знам, ще видим днеска или утре. Днеска ще го заснимам. Днеска. Така. Нека да започвам. Ще спра на пауза за малко.